Najkepo, skačam. Spokojeno. Отново сме на огромната пловдивска баластиера Ръжево конаре. Има серия от острови, в които се говори, че живеят големи щуки по 10-15 кг. Това е дом на много диви птици, лебеди изобщо. А, е тук трябва да дойдем ние. Отново сме в търсене на крокодили в тези острови. Какво ще направим ние и дали ще успеем да хванеме нещо в този Джурасик парк днес, ще разберем съвсем скоро. Има доста защитени видове птици, гнездят и диви лебеди, мястото наистина е уникално. Предполагам, че точно тук в тези дървета трябва да се крият някъде чудовищата. Скоро ще ги открием. Ето ти един служебен. Да не кажеш после, че само аз ги ловя. А? Това го нямам, бе. Пускаме се отново в щукарското приключение и в джунглите. Да се надяваме да успеем да хванеме някаква риба. Залагаме на ярко-зелените лаймове, железа и изобщо всичко, което се сетите. Трябва да отидем до най-непристъпните места. Там, където никой не е стъпал. Затова ходим точно в тези джунгли. Това няма минаване. Тук ще се сцепа гъщеризора. Следете видеото. Ще има таен код някъде скрит, където ще може да спечелите този лайм на гунки с пендър 110 мм. Така че не пропускайте и секунда от видеото и бъдете на штрек. Иба ли, бе? Румката заби първата. Браво, бе, тигър. Костур ли, бе? Костур, бе, брат. Ай, на клатуната. Стой. Ей, скъпавица. Кажи, бе, брат. Страшен костур, хора. Каква клатушка сиби. 21. Чакайте да го снимаме, защото то си заслужава. И аз малко ги не ловим. Верно, малко ги не ловиш. То е топа. Отново скъсах металния повод. Хърти райза държи добре. Щом къса втори метален повод от друг вид. Първата риба. Ковнах я на голям силикон. Тук извън. О, хубава штука. Над бед пайк. Най-накрая ковна. Първата рибка. Yes, бе. Ей, на какво удари? На косъм да ми забия куката. На косъм. С този монтаж, куката, тройката отдолу. Куката в устата. Никакъв шанс за откачане на това симпатично рибе, което е около килограмче. Страшен кеф. Батенце! Браво, бе! Тък му си тръгнах, дойдох тук да ме снима и той удари риба. Тък му тръгнах натам да си ходя към моето място. И Румен удари риба и той пак костур. Не! Не! Бяла риба, хора! Бяла риба! Имаме костур, бяла риба и штука. Е, бълата, бе! Е, избегав! Е! Не, чакай! Стой! Е, ми изпусна я! Изтървахме! Иначе може да я правим германка! Гаранция! Гаранция, викаш! Удари на пропадането тая бяла риба. Е, открихме сезона на бялите. Значи имаме бяла, костур и штука. Остава ни сома. Риболова тръгна тегаво като миналия път. Просто още не е времето, когато сутринта рибите са активни и се активизират по обяд. Да видим дали сега ще успея пак така по ръбчето и издрънча още някоя штука. Не ми се ловят бели, а костурите са забранени. Днес съм се надъхал яко за штуки. Това е разликата без очила и с очила. Всичко се вижда. Хванах на лайма. Хванах на лайма, хора. Само я видях как се мятна и хванах на лайма. Хубав белчок. Хубав белчок на лайма. Гледайте каква бяла риба. На воблер. Откачи. Хубав белчок на лайма. Евалата. Е, това е. Бели на воблери. Само я видях как се метна да подгони оклейте. Метнах и лаймчето, което искам да ви подаря и удари. Гамерата слим разцепи. Аз го мятам за штуки, а то ко стана. Ко стана, бе, майка. Хубава бяла риба. Много хубава бяла риба. Е, няма такъв кеф. Его белия рибок. Красота. Знаех, че там е дълбоко, но все пак реших да метна този воблер, който гази на половин един метър и резултата не закъсня. Този хубав белчок. Много страшен кеф. Как на дъни на 110 мм лаймче.
и белките го обичат. Наистина, какво случи тук, що? Ело там удари една риба много яко. Аз от тук тръгнах да навивам и в момента, в който навивам, ми удари едно щукле. Но не успях да стигна до оная голямата риба, за да я ударя. И сега да видим тук какво се случва. Се надяваме, че в този залив ще изгърме някоя штука. Тук що се обади Росен, едно дете е хванало за златния шаран и направо е припищяло от кеф. А златния шаран е ваучер за 100 лева. Така че може да си избере каквото си пожелая, очила ли, че въобще всичко от магазина, ваучер за 100 лева, златния шаран вече е ловен на герма. Е, страшен кеф. И то е най-хубавото, че го е хванало дете. Дай кепо! Майко, ти пелата риба, човек, 12 часа на обяд, скачам! Майко! Оу! Тая 2-3 кила, бе, брат! Е, ти белата върто! На пезонката! Тък му се бехме отчаяли! Ей, дойде ми на местото и ми взе белата веднага! Добре, че ми даде! Браво, бе, тигър! А, казах ли ти коя да си купиш вчера? Леле, хора, на пезон и Мишел, въртележката за штука. Е, баси кеф, майко! Тая е дзвер, бе! Дзвер, дзвер. Той е пиле. Кай честно, че те взе на най-штукарската въртележка. Аз човек му взе, само тът и после е бау! Ама ти гледай къде те е взела, тя те взе яко вътре. Тя е глътнала, братле, направо няма какво ти обяснявам. Бати рибата, брат! Кай чест, чая ти штракна една снимка. Румен нещо се оплаква от мене, че съм му изпуснал бялата риба. Искаш или да я занеса на Герман, или да я сдъвча. Но около 2-2 кила и половина беше поне. Действително, много хубава риба беше. Удари много странно, удари една бяла на пропадането, три бели изненади и то се на примамки, на които не ги очакваме тия риби. Много интересно. Явно са се дигнали горе да се хранят с оклеите и откачат. Сега ще проверим тук штуките. Пак в плиткажа. Не може да няма штуки, просто е адски мътно и не искат да взимат. Иначе тук е страшната штукария. Гледайте за какво става въпрос. Е, там са лебедите с малките. Ще се опитам сега да мина по оная коса, точно там където минават лебедите. Да видя дали там няма штуки, защото там е брега е непристъпен, малко хора ходят и е така скосено. Румен съм го оставил да си лови белите. Никого нема, нищо ние си ловиме бели. Мишо! Виж, каква хубава белка. И пак на какво? Охо, какъв голям гъсок. Е, там не знам дали се вижда. Сега отива и таткото при майката с малките. Сега ще заумирам, за да ви го покажа. Ето го, видяхте го къде мина точно в тази пролука. Сега ще се опитам да отида на острова на лебедите. Не знам дали тук, е лежало някакво животно. Определено от тук е пътеката. Какви джунгли, какви жави. О, тук затънах. Много красиво, много красиво място. Вече става по-сухо и сега ще се опитам да излезе. О, вижте. Тук водата е напълно прозрачна. А сега ще се пробвам да видя там, от другата страна. Дали ще излезе нещо. Виждам и риби тук в краката ми. Дребни. Дребни рибета. Сега ще пробвам и тук от тая по-чистата страна. Вече намерих пролука. Откъде да излезна? О, не, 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 тук е дълбоко. Много внимавайте и никога не газете като мене. Никога, много е опасно. Просто навсякъде са се дигнали яки водорасли места. Трябва да отида да намеря чисто място с ръбове и прагове. Като това, което ловихме до сега с Румен, него съм го оставил на пост там. Аз тръгвам да търся нови места, понеже водоема изобщо не го познавам. А, ето го, уникално. С малките си. Ей, какви са грозни гъсетата. Цялата му прелест. Ако имах някакъв читав телефон, с който да мога да направя готин зум, щеше да е страхотен кадър. Буквално е на 15-20 метра пред мен с малките си. Няма такава красива гледка. Величествена птица. А малките верно са грозотили. Сигурен съм, че тук има штуки, които могат да изядат малките лебедчета. Джунгла от острови и дървета. Влизам. Може би ще трябва да излеза пред дърветата. Супер е, от тук съм сигурен, че никой не може да метне. Видях костенурка.
видях костенурка. Ето, хванах я. Ето, това е блатна костенурка. Сега ще я освободим от тази гадна пиявица, която ти се е лепнала. Това е така наречената европейска блатна костенурка. За съжаление, червенобузата костенурка измества нашия вид, който е блатната костенурка. Ето вижте, ох, как изглежда. Чакайте, че ме удра. Когато ги е страх, те уринират. Урината им, предполагам, сигурно е някаква отровна или нещо, нямам представа. Но това си е национално богатство, нашата европейска блатна костенурка с жълтите точки. Да ви покажа нещо интересно. Това е Battle Minnow F. Обаче, когато му сложите метален повод, той става suspending, а вече не е изплуващ. Така че трябва да имате изплуващи воблери. Виж, този повод съм си го балансирал точно така, че е перфектният suspending с точно този повод. И от бавно изплуващ воблер имам suspender. А ако сложа suspender на тази големина, около 9 см, губя го и става бързо потъващ заради самия повод. Така че понякога трябва да имате и такива плуващи воблери, за да ги отежнявате правилно с правилните поводи. Такъв fish hack. Страшно джунгли. Е, тук става от плитко към дълбоко. Е, тук мога да помятам малко и натам. Закачих риба, хора! Закачих риба! Закачих риба! Изчегъртах по това и накрая закачих риба. Мисля, че е штука това път. Мисля, че е штука. Штука. Най-хубавата штука за деня. Празва е. Ела, штучи, ела. Опа. Те усетих аз как чегърта и я разбих. Еми, е това днеска е печелившото. Пезона ги изкърти. Браво е. Супер рибка. А тая е преяла, хора. Вижте къде трябваше да отида, за да си хвана риба. Оп. Ела тука, ела. Ела поне за снимка и те пускам. Изи, изи, гърл, изи. Уникален кеф, уникална риба. Вижте къде я забила. И тук зад мен е гнездото. По-голям кеф нямам. Много обичам такива бота, плитки, на които да има штуки. Вярно, штуките не са трофейни, но пък кефа е страшен. А, освободи се самичка. Ела бабицата. Дай мечтите си е завета. Зарибихме хиляди хлапета. Баща на син предаде на щафета. Истински бъди в свят на ментета. Скоро очаквайте новото рап парче. Ще го пусна само за мембарите на канала да чуят демото. Ай! С примамките, които хванахме днес, ще направя штукарска и кутия за бяла. До момента примамките са някъде около 50 лева. Имаме две блесни на Пезони Мишел, един воблер Гунки Лайм и шат. А, и едно сиби, което Румен хвана с него, да не го изтърваваме и него. Тук сега ги няма рибите, иначе е това за мен е штукарията. Блата, близки, гадни плитки и обрасли. За съжаление рибите бият на открито, но все пак ще си потърся тук, където аз обичам. Поредният скъсан метален повод. Трети номер. Абе, къде остави чантите, бе? Див! Фанах една штука, ватко, ама тук от батала нема нищо. Тук вътре от този гьол нема нищо. Е, тук ме тахо чист. Пак към дигата и там е фанах штука. И аз станах още на бел. Кажи, бе! Не, не беше. Ама не беше до тебе да ми изтърви. Вече. Хубава ли беше? Е, не като да, ама хубава. Като тая моето. Има пълна. Ама, пак аз най-малката риба да е. Пълно е с каракут. Е, тук са им укритията. Мисли си, че точно е тук е мястото, което стоят лебедите. Тук, помежду другото, ще метна преди да отида, защото изглежда доста штукарско. Нито една штука на оплашник, което значи, че изобщо не са в плиткажа тия риби. Еми са някъде по праговете, по дълбочините. Славам големия Battle Minnow. Още една костенурка. Та няма да я притеснявам и няма да я хващам. Гепиха. Ето я, тя се... Ето що не ме е видяла, хора. От тази страна тя е сляпа.
затова не ме е видяла. Другото око е окей. Жалко за хубавото костенурче. Така като гледам, си живее добре и с едно око, само че единствената опасност е от хищници като мене. Ще си го оставя тук, където си беше. Ай. Как така, бе? Е, те така. Ония двата караконджула, леведите са точно там, къде трябва да минем. И с малките огнездото, я тръгнах към тех и почва да съска и да се ежи. Отблизо изглеждат по-големи. 30-40 кила са тия щраус. Ай, штука, брат. Штука, брат. Кажи, бе, удари ми штука, е там завърте два въртела. Казвам ти, тия щрауси не ме пускат. Е, разгиле, бе, пак на пезонката удари штука. Ма се разсе. На въртележката. На въртележката, бе, брат. На въртележката и то отвътре. Аз метам просто, защото не мога да мина. И ги чакам да тръгнат да се разходят за вечерната разходка. Само как направим една крачка и мъжкия батко наеджва се, става голем колко щраус и почва да съска. И не имат намерение да отстъпват. Как ми часа... Удари ли те, бе? Да, обаче, тото беше май штуката. Кажи, бе, е мога да се активизирали тия гадове. А? Е, тук на брега. Да, ма и мене ме удари е тук до краката. Тя фана, ама аз не я засекох, защото си мислих, че е водорасли и направо си я поведох и видях двата кръга отгоре и се разтръск. Е, според мен трябва да отгоре, защото ако погледнеш отзад какво идва. А? Ако погледнеш отзад какво идва, няма да ти се река. А? Ага. Добре, сега ще минем през тия гълъби тога. Само да гръмне. За съжаление нямам избор и ще трябва да мина около тях. Дано не ме нападне. Нямам избор, пич. Гърми. Спокойно. Спокойно. Леле, леле, как се нежиха и двата. Всеки момент ще скочат. Чувате ли как почне да гърми? Добре, проблема с белите щрауси го минахме. Сега да излизам, защото почна да гърми. Деца вика, мечка страх. Мене не, нямаше как да не мина през щраусите, защото щеше да ме загърми. Там идва адската буря и става страшно. Тия птици изглеждаха наистина внушително, като почнат да съскат. А са способни да скочат и двете върху мене и да ме направят на пастет заради малките си. Тук имат още едно гнездо. Значи те имат две гнезда. Тук има второто. Ма не съм дошил тук. Ето им го второто глеговище. Леле, какви фекалии като човешки са. Чакай да не е това друга двойка. Да се надяваме да не се изгубя и да изчезна преди да дойде бурят. Сега звънкам на Румен и бягаме, защото го дават адската буря с зверските грамотевици. А ние сме точно на короните на дърветата, някъде в Бучумиша в нищо. Ало, имам вайрал видео. Пребихаме две гъски. Нема да е, големия пуяк ме атакува. Това ще е топ видео. Давай, ей, идва някаква зверска буря, давай да бегаме, а? А, добре, айде, давам газ и аз минавам през пуяците и дим да ме няма. Айде. Ега си задат патоците. Ей, тия бели щрауси, айде. Колегата и влоги дойде след мен и мисля, че им беше заснел гнездото на тия лебеди. Е, вече са се излюпили. Обаче наистина тия птици са внушителни, като ги видите и се изправят пред вас. Само вижте какво идва. Може и да отмине, но може и да се стовари точно върху нас. Търсете буквите, които ще издадат кой беше тайния код, кой от всичките надписи, които и така ще спечелите. Какво ще спечели? О, да. Нима, гледайте внимателно за надписа. Това ще катастрофираше. Следете внимателно за надписа, който ще ви издаде тайния код и може да спечелите Лайм Пезон и Мишел. А той е може би един от последните, защото има само 4 бройки. Ако до тогава е свършил, ще се наложи да ви дам моя. Ако съм го скъсал, Румен ще ви даде неговия. Айде, чао и до скоро и не забравяйте да се абонирате и да споделите този клип с приятели. Айде! I'm bet.
първата аларма. Поглеждам синоптика, прогноза идеална. Костура кефала и штуката да барна. Дофейте ще търся от София до Варна. Взимам тъгъмите и дим да ме няма. Това не е ли графа, е тот фал стана. Аз съм Мишо.